скъпи приятели! Днес сме ви приготвили нещо много интересно. От няколко месеца се запознах с един супер готин човек. Той се казва Ангел и се занимава с... По-добре нека той да ви каже. Мисля, че има пряко отношение до някъде към моето отслабване. Покрай него научи доста интересни неща. Заведох мои познати, така че представям ви го. Какво се занимаваш всъщност ти? Здравейте, казвам се Ангел Димитров. Работя в София, в квартал Ярабад. Ей, вижте, по принцип аз се занимавам с така наречените енергийни намеси. Какво представляват те? Да кажем, най-обикновените това се започва от кармични наказания. Какво представлява кармично наказание? Това е наказание от минал живот за извършени някакви престъпления. Обикновено става въпрос за убийства, по-голями, по-масови, нали, тежки престъпления. Как се проявяват? Кармичното наказание човек не го усеща. Усеща само чувство, че нещо не е в ред, че нещо го притеснява, но не може да си обясни за какво става въпрос. Обикновено кармичните наказания са след убийства, големи грабежи, сериозни нарушения в, да кажем, моралната страна или в ръководители на държави, изобщо за неща, които са по-масови, по-мащабни. А това значи в минали животи го е правил този човек? Или да, не, той не знае това нещо, защото знаете, че при прераждането по принцип цялата информация се блокира. Той не знае кой е бил, какво е извършил и така нататък. Или по-скоро, защото негови баща, майка и там баби дедовци, някои от рода заради родителите. Сега родили, за... Не, това животи. По принцип това наказание, то е лично от тая душа, която е извършила това престъпление. Какво представлява това наказание? Примерно, ще ви дам един пример. Идва при мен една жена, която 5 минути плака и след това успокои се и казва така, имам двама сина. Единият почина. Усещам, че ще почине и другия. Нищо му няма, живи, здрави са и умират. И тогава, нали, проверихме за какво става въпрос и информацията беше, че жената е наказана за деяния от предишен живот, или това е кармично наказание. Да умрат и двете и деца, защото в предишния си живот тя е била някъде в Германия. Това е 15-16 век, някъде в... Точно не мога да си спомня кой е град беше, но въпросът е, че нейният съпруг е бил... Самодържавници са били тогава, нали? Той е бил управител на града. Но това става въпрос за една нова година. Той е бил на лов и не се е върнал за самата нова година. Нека да ги хваща силен снеговалеж. Идва една голяма група от около стотина човека, които са... Не си спомня точно как беше, но някаква се група, която се движи от градове към драгове, иска да се установи някъде. Имало е някъде около 3-40 деца да с тех. Било е много студено, над минус 20 градуса и те са искали, нали, идват през нощта късно, 10-11 часа, 12. Искат да отворят вратите на града, за да могат да влезнат. Нали, там всичко е било с защитни стени. И те я питат, нали, дали да отворят вратите да влезнат, но тя се оплаши, защото групата е голяма, да не стане някой време, знае дали това не е нападение или нещо друго и забраняват да се отворят. Понеже е било много студено и измират много деца, повече от половината умират от студ и отгоре ги наказват и за това дело. А тоби как ти се дава тази информация, как го разбираш това нещо? Така, аз питах какво да направи. Вика, нищо не може да се направи. Това е наказание, което е дадено, тя трябва да го изтърпи. Нали, просто тогава се наложи, нали, обърнах се към целите и говорихме, казах, че тя е усетила вече, разбира го това, че трябва да починат и двете и деца. Едното е починало, тя е на ръба на нервен срив. Значи, просто осъзнава е, вече като и тя каза за какво е наказано, осъзнава грешката си и разбрала е, че може да се прекрати урок. След 2-3 минути, нали, получих информацията, че трябва да отиде в Рилския манастир, да се помоли пред иконата на Дева Мария и да поиска прошка, за да остане другия
син жив. Жената след около 3 часа се върна, отишла е веднага с кола. Информацията беше, че сина й остава жив и няма да почине. Това е кърмичето. Как ми е интересно, ми е, как си разбрал ти това за 15-16 век? Какво дава ти се под форма? Не, то не е само специално за този век, но такъв беше случая, нали, да. Което обяснявам защо се е получил, как, какви са симптомите и нали, как е разрешението. Но при такива случаи човек, когато получава нали, такова наказание, ако се усети, може да отиде при някой, който е по-посветен в тези неща, да поиска разяснение и да види как може да се премахне. Това е в общи случаи, нали, така нареченото кармично наказание или задеяние от предишен живот. Тоест, според това, което човека е правил, постига го нещо подобно, което му се случва на това, което той е причинал. Точно така. Затова е казано, че трябва да бъдем добри, трябва да бъдем състрадателни, трябва да се помага на хората, да не мислиме зло, да не мразиме никой. Има ли омраза, няма развитие в духовния път на човека. А значи ли това, че, например, ако в този живот на някой не му върви в любовта, това може би е причината е в минал живот, че той е правил... Вижте, това трябва да се провери, защото не се знае. Те са много нещата, от които на човек може да не му върви. Нали, по принцип може и така да си е задал и проблемата от предишния живот за израстването в духовния път. Нали, по принцип всеки си задава уроките за следващия живот. Защото ние сме на тази земя, за да получим уроките си. Които сме здали, да се изкачиме по духовния път. Следвам и какво е духовния път, когато Създател създаде духа на човека. Нали, той го оставя на подът, примерно казвам, и той трябва да се изкачи до тавана. Или това е пътя, по който той трябва да мине. Това са много животи, през които той минава, за да получи опитност. Когато стигне горе върха, нали, на нивото на развитието, от него строи само любов и светлина. Той вече не може да научи на в този етап нещо повече и преминава в следващия етап. Бългатска казва, че били 7 етапа на развитие, сега Господ знае колко са, няма друга информация, за да сравниме, нали, по принцип. Което тук пък един друг въпрос ми идва, защото си говорих така с приятели и някои казват, ми то как ще направят магия, ако ти, например, се молиш, чистиш се, не знам какво също. Сега, така... Има ли отношението, аз мисля, на всеки ли може да си намери така? Магията по принцип представлява енергоинформационна програма, която, като се направи такъв енергиен удар, човек спира се тая програма, тя вече не е благодастрала, където е зададена, нали? Той вече не получава нормалните уроки и развитие, става то, което е написано в магическата система. Това е разликата. Примерно между кармичните наказания и магията, това е съвсем друго. А на всеки ли може да му се направи магия или има хора, които не ги лови така да се прави? Вижте, за да не те хване магия, трябва да имате защита, но тя по принцип се дава отгоре. Много редко може да има толкова силен енергиен човек, който да направи такава защита. Но само ще ви кажа едно. Аз не съм привърженик на тези така наречени защити или амулети, които се носят. Те по принцип не редко са заредени. Но това е все едно с атомна бомба да се пазите от бълхи. Тя ще ви убие преди магията. Защо става така? Амулета, ако е добре зареден, за да спре енергията на магията, той трябва да е по-силен от нея. А това какво означава? Че вие сте винаги в едно поле, което е силно облъчено. Така че то се сипва имунната система и оттам вече се получават другите простоти и рак и така нататък, което нищо не ви пази. Затова така наречените амулети, желателно е човек да не се занимава с тях. А това е вързване на червени конци и така нататък. С ти от преданията от едно време останали, това не върши работа. Няма нищо общо с това. Няма нищо общо, това е за късмет така наречените. Аз да наредам един, защото съм много любопитен и съм много интересен ти работа, но ти си човека, който разбира, така че по-добре може би да си продължиш по твоите си, като ти си направил горе-долу една програма, какво? Да говорим за магиите ли? Да. Ами добре, вижте, магиите се делят нали, на два вида, бели и черни. Аз не съм привърженик на такова нещо, защото това е енергия. Тя не може да се буди с бяло или черно, но бялата била за любов. Нали, черната била, когато се съсипа човек, независимо от характера на магията.
Те са много видове, това няма да го засягаме. Сега говорим и примерно за бяла магия. Когато някой иска да получи друг човек, примерно обичаш някоя жена, но тя не ти обръща внимание. Или обратно, много по-често е, когато жените търсят някакъв мъж, но той не обръща внимание. Било, че той е бил много богат, красив или нещо друго. Нали? Обикновено това са коритни цели. Повечето са заради имуществени желания. Така казвам. Не е толкова бяло всъщност. Да, да. Сега тя... Как се характеризира тая магия? Когато ти направят магия за любов, човекът започва да става много нервен, силно нервен, избухлив, заядлив, неуважителен. Примерно, най-често идват и казват, сина ми нещо... Независимо мъж или жена. Независимо дали мъж или жена. Симптомите са едни и същи. Значи казва, става много нервен, заяжда се, кара се с нас, не ни обръща внимание. Отделя се от родители, брати, сестри, приятели, гладя една жена в очите, случая само какво каже, тя това прави. Имам случаи, които казват, от 5 години се не се водил по телефона да види как сме, или когато го търсим, не вдига телефона. Нали? Това са симптомите, които са за тази магия. Значи човек става много нервен, избухлив, заядлив. Другото нещо, което е примерно в семейството, нарушава се секса. Почва да се карат не за... За женен човек, който... Точно така, човек, който е силен такъв енергиен удар. Значи, по принцип, стават нервни, заядливи, избухливи, не обръщат внимание, прави каквото и ходи като ушешавен, нали, една вика ходи като зомбиран, нали, независимо от израза, това са симптоми. Ако има семейство, зарежда жена, деца, независимо, но две деца, колко е, не обръща внимание, не се интересува от никой, нали, само гледа жената или мъжа, който е направил магията. Това са симптомите. Кои правят... А при жените как се проявява? Защото, нали, може... Същата история, стават много нерви, заедливи. Нали ви казвам, секса на нула. Гладят като ушешавани, не обръщат внимание на мъжно деца. Ако са омъжени, ако са... И омъжени, и не омъжени. Когато не са, когато е момиче, същи история. Ако има приятел, го зарязва. Ако няма приятел, го обръща гръб на семейство, родители, приятели. Само гладят човек, който го е направил и това е. Но при семейството е по-лошо, защото там се заоставят жена, с деца, с всичко. Нали? Независимо дали от страна на мъжа или от страна на жената, но най-много берат ядове децата, защото остават без родителска закрила, родителите обикновено, когато има магия за любов, единия, нали, го привлича с тази магия и стои като чешаме, на другия си чувства зле. Защо се получава така? Много често самите майосници го правят и това пък става заради пари. Примерно някоя жена иска, някой мъж и казва, добре, аз този ще ти го залепна на тупа, нали, по принцип, но той има жена. Тя може да вземе някой винкер, да вземе киселина или пистолет, да те застреля, да ти направи нещо. Нали? Какво да направим? Да, още до 300 лв. И се оправим и с нея, разбирате ли? И тогава ги... Другата магия е почва да се чувстват зле. Или така нареченото вече черна магия. Значи с белата магия се разбрахме, обикновено става право за любов. Защото има много хора, които физически не изглеждат добре, дебели, слаби или грозни, но искат да имат нещо по-хубаво и се обръщат вече към магията. Това е целта. Обикновено това са си такива желания, които не могат да се изпълнят по нормален път и затова се използват магически сили. Ето всъщност сигурно най-много престъпления стават от любов, така наречената, или по-скоро. Така става сега, има и друг аспект тук в тая магия. Когато една жена е ударена с магия за любов и мъжа я изоставя. Забележил съм, че от 10 случая 8 жените отиват в психиатри направо по одиалът. При мъжете е 50 на 50. От 10 души 5 са вече психически много зле. Нали, какви са симптомите им? Като отидат, психиатрът ги прегледа и са, казват им, или има биполярно разстройство, или начален стадий на шизофрения. Да, аз познавам едно такова. Това е, нали, след прегледите, това се установява. Добре, а обикновено кой ги прави тия магии? Да кажем тук, да кажем, това е, да кажем ето това, това момиче, да кажем, обича е това момче. А пък той не я обича нея. И тя, да кажем, се оплаква на майка си или на кой някой, някой отстрани ли го прави това самата тя ли... Ами вижте сега, за да обичам... Те са възможно работи, сигурно.
Магиите се правят или от човека, който желае другия, или от родителите. Има много, нали, особено майки на момичета, които като видят някакво момче, което е по-симпатично, по-добро, по-богато, или има някакво ниво в обществото. Перспективен. Нали, да, гледат да умъжат дъщеря си за него. И обикновено това е логично. Това е човек, който е привлекал с магия за партньора си и не го обича. Нали, това е направено с такава цел. Нали, просто да бъдат добре. Един вид, да кажем, ако аз искам да се оженя за някое момиче, пък майка ми, тя, Бог да я прости, нали, това не може да се случи никога, но тя, да кажем, тя не ми казва на мене, че ми е... Да, може и да не знае. Точно и тогава, да кажем, това момиче почва да уж да ме, да ме иска. И тогава аз как ще се държа, по кога мога да позная, че така тя... Обикновено се държат отвратително, защото знаят, че са техни по принцип, не могат да им избягат, нали? Т.е. аз ще почна да се държа към нея зле. Така, психически е зависимо от вас, обича ви. Понекога се осъзнават за известно време, може минути, секунди, часове, вижда, че този човек, който е с нея, не го обича, но не може да се откъсне от нея. Нали, има се случаи, да ли кажете, веди, кой си живее с този човек от толкова и толкова време, не го обичам, искам да се махна, но просто нямам цели, не мога да се махна от нея. Нали, това са симптоми. Или някакво чувство за задължение или вина или какво. Не може, нещо не може. Един вид, а тя какво? Тя туши ме обича, то няма да ме обича, или как ще се държи спрямо мен? Какво ще при... Когато е човекът, който е ударен с магия за любов, не, той е просто привързан към този човек, разбирате ли? Постоянно. Постоянно е, да. Случи го всичко, изпълнява желанията му. Лошото е, че тази магия в след време не отминава. Тя си стои върху човека, енергията, и като минат, примерно, магията за любов, която е направена върху човека, като минат 10-15 години, тая магия, както ви казах, амулетните магии, които пазят човека от такива енергии, съсипва имунната система и от 10 случаи около 7-8 си заминават с ракови заболявания, защото е сипана имунната система и вече човека си заминава. И това е най-лошото, което е... Добре, ако такова семейство има дете, например, какво става? Няма значение. Човека не се интересува вече от партньора си, от деца, от родители, от никой. Така е заангажиран от психиката, че той се интересува само от човека, към който е направена магията да го обича. Това е. А отразява ли се на здравето на поколението? Защото не... На поколението, на здравето няма как да се отрази, но от самия, да, примерно, децата бъдат ядро от това, че не са гладени като хората, няма любов между родителите. Нали? Това са те психически травми, които се получават от такива енергийни намеси. Да, случаят са хиляди. Но това са по принцип, нали, симптомите на такава любовна магия. Значи любовната магия, т.е. бялата така наречена магия, обикновено се прави, когато някой иска любовта на някой. Да, сега има и, има и друг случай. Когато вие работите някъде, искате шефа ви да ви обърне внимание, да ви слуша, нали, да си запазите мястото, където работите, да станете по-близка с него, за да израстете в обществото или нещо друго. Също се правят магии. Много често съм получавал и такива, нали, такива магии, които дойдат и казват, бе, така и така чувствам се зла, еди какво си проверим го, и той е ударен с такава магия за любов, нали? Която някой от служителите, или някой от служителите, нали, иска да израсте в иерархията, и затова шефовете им много често са ударени с такива магии. Значи, ако това е бялата, тогава какво, какво ще кажем за черната? По принцип, магията е нервно-информационна програма, тя енергията не може да се поедича, но така е прието. Аз съм, не мога да разбера, примерно, бела магия, накарате да обичаш баба Яга и казва, че това е савската красавица, за нея може и да е розова, но за вас и е дю черна. За така е, това е с белите магии. По принцип е казано така. Вие сте дошли на земята долу да се научите да се обичате помежду си, да си помагате и всеки да получи уроците си за този живот, или това е програмата, или така наречената съдба на човек. Обикновено се получава не само, че не се обичаме, ами си и мразим. Отгоре на всичко не си помагаме, а си и много пъти пречиме. И най-лошото е, когато се, нали, върви срещу свободната воля на човека, или това е програмата или съдбата. Тя се измени и вече това, за което е дошъл човека, няма как да си отработи
уроките, защото всичко вече е упоручено и на съвсем друга страна се завърта всичко. А има ли разлика, да кажем, между това един човек да използва някакви такива психически манипулативни техники и между това да омагьоса другия човек? Разбира се, има и такива. Те са най-различни. Хиляди са. Но въпросът е, че тези, когато са направени с ритуал и с фактически магическа намеса, те остават постоянно. Докато има други, които са за момента, може да ви блокират мозъка, може всичко да стане и по принцип нали, да ви накарат в момента да направите нещо, което нямате желание или не го искате. Това са обучени хора, вече има и такива машинки, които работят на 7-8 херца. Това е много ниска чистота, която влияе на мозъчните клетки, нали, може да ви нарушат всичко. Има разработени такива програми, има уреди, които са колко една химикалка или колко един GSM, зависи в какво пространство работят. До 5 метра, до 10, до 1000. Но това са вече други работи, това се използват от специални сили, други и така нататък. Служби. Няма да засегаме. А черната магия какво представлява? Черната магия, за разлика от бялата като име, тя обикновено се прави, когато трябва някой човек да се съсипе. Много пъти идват при мен и казват, бе, до миналия месец всичко ми вече беше идеално, бизнеса е идеално, с жена ми се разбирахме, всичко наред, децата. От тогава нещо се случи, всичко ми е с краката нагоре, почвам да губя пари, почвам да губя клиенти, изобщо всичко се срива. Тук са хиляди примерите. Какво представлява черната магия? Искате да навредите на някой човек, независимо от корисни цели, от това, че вие комшии не се разбирате, от това, че вие роднина и вие излагал нещо или даже и да не вие, но виждате, че той прогресира, вие сте зле, гледате да му попречите. Нали, отива се при магиосник. Кои са хората, които занимават с това? Най-често ходжите, където има мюсюлмански нали, общности, всички ходжи, когато ги обучават да четат Корана на правоверните, ги обучават в ползването на такива енергийни сили или така наречената магия. Примерно, нали, магията казахме, че е енергоинформационна програма. Руснаците казват енергиен пашкул, а бабите с една дума магия изчерпват случая. Значи, обикновено това са ходжите, много циганки, които се предават от майка на дъщеря, използват така наречената индийска магия. Тук е, знаете, като купагнарска магия, циганска магия, по сила горе-долу са еднакви с тези на ходжите. Ходжите използват така наречената арабска магия. Затова се пише и на арабски, защото се използват цитати, използват се мантри, които са на арабски език. Даже съм виждал и напечатани в листчетата, дето са сложени фактически магическите намеса, директно напечатани, даже не ги пишат. Те си ги предварително си ги режат. Да, отрежда ги с ножицата, сложи го вътре, каже мантрата или каже самата молитва към Аллах или пророк към Мехамед, сега те си знаят какво правят. И енергията тръгва. Дали се сложи в пресен гроб, дали ще го сложат някаква кухина, или ще се зашие в дреха на човека. Те са на хиляди начини. Може да бъде конец. Обикновено магията се прави върху черен или червен вълнен конец. Видите ли конец с възли, много вероятно да има магическа намеса. После това те го слагат някъде да бъде в... Точно така, сега има и така, че някои от магиите трябва да, примерно, вкарат, какво правят да кажем, айде ходжите. Нали, той го слага в сол, захар, отваря портал за енергия, изтегля енергията и я поставя в такива кристални структури обикновено. Сол, захар, вода, живак. Живак обикновено се използва, когато е тежка магията, най-често за смърт. Когато видите, че има някакво изсушено животно, било кости от риба, било жаба, мишка, използва се много често от змия кожа. Значи това са обикновено магически системи, които са вкарани в тези предмети. Предмета, с който се донася магията, може да бъде най-различен, независимо, нали? Но магията е строго определена за определен човек или определен предмет. За
защо магиосник е искал от вас косъм да донесете на човека, който искате да го омъжете, снимка да си види лицето или дреха, която е носена? Много е просто. Във всяка клетка на човека има така наречения звезден код. Или това е кода, под който се водиме горе в астрала. Ние сме непрекъснато във връзка с астрала. Получаваме информация какво да направиме и подаваме информация къде сме и какво правиме. Нали? Двустранна е връзката. Точно това трябва да намери магията, тази връзка, за да ви дислоцира къде сте и да ви намери. Или когато се изтегли енергията, програмира се какво да направи, трябва да и се даде адреса или GPS системата как да ви намери. Нали, най-често това е косъм, понеже в косъм е изграден от клетки. Снимка, това нещо, представлява кода на човек. Това е като пръстовите отпечатъци. Всеки човек е диетичен, друг такъв няма. Магията не може да ви избърка вече. Защото се използва дреха. Дреха, която обикновено се трябва в тялото. Това са блузки, чорапи, нали, дални дрехи, които имат досег до кожата. Винаги има отпаднали клетки. Да. Това и трябва на магията да намери клетката, независимо жива или умрела, тя си носи кода. Тогава вече тя може да ви открие и на Марс да се скриете. Няма проблем, за секунди ще ви намери. Това е положението. Затова внимавайте с тия снимки и най-много тия фейсбуци и глупости. Слагат снимки, имена, дати, всичко това е необходимо на магиосника, за да отпрати енергията към вас. Примерно, когато тя е направена във вода, ако не могат да ви го дадат, примерно, за любов или да ви се сипят в, да ви го сложат в кафе, в минерална вода или в нещо друго, те ги слагат пред вратата на човека, къде живее. Може и предходната врата да си сипят. Може да минат хиляди хора и когато вие минете, тя ще ви открие. Просто засича, че това сте вие човека, който трябва да нещо се прави на вода и тая вода се сипва просто. Да, най-често вода се прави. Примерно, когато искат, когато е магия за любов или за друго, искат водата да бъде напръскана по вас. Или където спите, или под дрехи, които носите, нали? Разбирате ли? Но има и магии, които ще ви открият, даже и да сте на Северния полюс. Те се правят пък по същия начин, но самата връзка между магията и човека е по друг начин. Тя се става в пресен гроб или се използват кухини в такива, примерно в черкви или в там ходжите, където работят, в джамиите. Това е. Имат се такива тайни места. Демек, ти, ако да кажем си направиш една голяма оборка в къщи, може и там да попаднеш на нещо, ако го изхвърлиш, това не те встава. Вижте, много пъти правят такава грешка. Казват им, да кажем, ходили хора, които са обучени да откриват магията, но те не могат, не са обучени да ги махат. Какво казват? Вземете магията и свървете в течаща вода. За мен първо това е грешка в течаща вода, защото той е като предание, като мит. Водата да отнесе лошото. Само че водата го разпространява. За мен е по-добре да сложи в буклук, където потънали в земята, там се неутрализира енергията. Намерите ли такова нещо, обикновено казват, не го пипайте. Дали ще го пипнете или не, то ти е вече прехвърлило енергията върху вас. Да, достатъчно е да минете покрай него. По принцип, изхвърляте го в буклук и търсите човек, който е обучен за това нещо, да първо да ви провери. Вижте, по принцип, много хора могат да разберат дали имате енергия на намеса. Най-често радиоестезистите. Те са обучени с махало и с радиоестезичен линео да проверят имате ли или нямате такова нещо. Има хора, които само като ви погледнат могат да кажат имате или нямате, но това нали ви казвам, са по-редки хора, които са обучени в тази насока. Значи желателно, когато човек усети, че е много влюбен или родителите виждат, че сина им или дъщеря не се държи адекватно, става нервно, раздразнително, избягал ги или се кара с тях и непрекъснато говори или търси някой човек, да се провери да няма такава енергия на намеса. Когато на човек не му върви, всичко му е с краката нагоре, развалят се семейство, развалят се някаква фирма, започва да не върват нещата в нея, желателно е да се провери. Защото магически намеса се правят и на фирми. Даже човека може да не е ударен с енергия, но фирмата да е ударена. Много пъти казват, магазина до миналия месец беше пълен с хора, сега никой не влиза или влезна, погледна си излезна. Трябва да се провери да няма някаква енергия на месец.
защото, примерно, ако е направена вода, те ти го изливат пред вратата на магазина или пред апартамента, където живеете, и след време започват просто. Тя се изпарява, вие не може да видите даже, че имало и вода там, нали? Но енергията си стои и ви чака. Или ако се направи така, примерно да сипе търговията на някой или обект такъв търговски, пред вратата и край хората започват да го отминават. Просто тя ги отблъсква. Това обикновено магиите се правят с коритни цели. Нещо да се получи, което не ти е дадено в съдбата. Промяна в хода на съдбата на човека. Не разбрах. Промяна в хода на съдбата. Точно така, променя се съдбата. Некой се прави на Господ. Вижте, по принцип, едно време, като започнах да занимавам с това, имах 3-4 много тежки случаи. И аз поисках да върна енергията върху тези, които са направили. Но отговорът беше такъв, защо искаш да наказваш хората, които са направили магическата система. Викам, защото те са направили тази система, която съсипва човек. Както би трябвало да се накаже поръчителя. Магиосниците може да ги разглеждате като оръжеен магазин, в който вие си закупувате пушка, пистолет, картечница, те ви я зареждат, продават, но вие насочвате изстрела, кой да бъде жертвата. Но съм забележил, че и магиосниците берат ядове. Не е верно, това наказват ги и те. Така че няма ненаказан човек за такива деяния. Дали ще бъде кармично наказанието, дали ще бъде в този живот, той си получава наказанието. Вече ние сме в друга енергийна структура и вече си избягват кармични наказания, робови проклятия. Директно се работи върху човека, който е направил деянието. Веднага си получава урок. Но това си е работа на силите горе. Създатели и така нататък. Добре, кой как може ли един човек, така по наблюдавайки се сам, по нещо да открие какви симптоми може да... И ти каза вече нервен разведнителен и така, ама нещо има ли да кажем по тялото, по очите, по... Има, но това е много трудно, защото човек, когато го удари енергията, нали, тя първо удря психиката на човек. Той вече не може да анализира това, което става с него. Той го чувства, но не може да разбере от какво е. И за да се направи такъв анализ, нали, това човек... А да кажем, ако аз наблюдавам някой мой пациент тук, защото идват хора, които се... Оплакват се от някакви болести, обаче според мен може би има нещо допълнително. Какво би трябвало да гледам в него, за да разберем? Сега ще ви кажа. Хуманната медицина по принцип лекува следствието. Това, което е получено. Да. Докато езотеричната, да кажем, медицина, лекува това, което е предизвиква. Да, причина. Нали? Много пъти идват хора при мен и казват, обиколи всички доктори. Вътрешни психиатри, сърдечни, не знам какви са ви симптомите. Ми вика, първо, не мога да спа. Трудно да спим, често буда, в един полусън съм. Или спам много, но не мога да се наспа, ставам уморен. Нали, това пречи на съня. Второто нещо е, през деня се чувствате уморен, отпуснат, отпаднал, нищо не ви се прави, всичко е вяло. Следващия момент е започнат болки в тялото. Най-често започва да ги боли глава. Пистяга ги в гърлото, чувстват една тежест в гърдите, сърцето почва да прихлопва, пулса се увеличава, кръвното веднага почва да играе, но това не става веднага в началото още на самата магическа система. Всичко зависи от психиката на човека. Колко е по-лабилен, толкова по-бързо го хваща, по-бързо го сваля и повече с симптомите. Колко е по-стабилно, по-бавно действа, но няма начин да не го съсипе. Защото магията е с различна сила, нали? Но дали по-бавно или по-късно, жертвата си бере ядовете, това, което е написано. Имах един случай, един път, едно момиче проверява какво е и пишеше магия за едри пъпки. И аз почнах да сме, викам, тъпата глупост, какво съм направил. Вика, не се смейте, че на гърба имам 4 тире. Вика, е такива огромни, не мога да спа по корем, по гръб, спа по корем. Разбирате ли, това, което е направено, то си става. Но зависи дали ще стане по-бързо, по-бавно. Всичко зависи от самия човек, от психиката му, от вътрешното енергийно поле. Аз имам една позната, която тя ми каза така преди години, имах кожа като порцелан. Откакто се разделих с моя приятел, цялата съм в акне, не мога да се гледам. И така години наред. Това възможно ли е да има някаква връзка? Разбира се, това е психиката на човек.
Нали, първо се удря психиката, започва да си мислиш много неща, които не са в нормално състояние и няма да минат. Много пъти самоубийците са или ударени с магия за любов, или директна магия за смърт. Има много случаи, когато такива изоставени от обекта, който е направен да го обичат, получават психически разстройства, много мощни, много силни, направо искат да се самоубият и се самоубиват. Много пъти, когато е черна магия, вижте, обикновено съм забележил, че като дават снимки на такива деца се самообзервяват, нали, самоубийци, обикновено са с такива тежки магически, той не знае какво мисли, какво му казва, това прави. Защото съгласете се, че един нормален човек в нормално психическо състояние малко трудно че речи да ходи да се вдриви или да се хвърли от детети етаж или някаква друга простотия. Нали, психиката му е съсипана. А обикновено такива въздействия се насочват към определени части на тялото и не казват за това, че може чакрите да се засегнат. Как е тук? За чакрите, вижте, по принцип казваме, че седма чакра или това е връзката с астрала, нали? Връзката голица, от кой как иска да разбира. Ние получаваме информацията с седма чакра. Затова първо магическата система я блокира нея. Нали? Първо удра седма чакра, вече не тече информацията, с която трябва днес, какво трябва да се направи, какво трябва да се случи на човек, или всичко да е блокирано. И става това, което е написано от магическата система. Нали, това не става от раз, то си зависи от самата магия. Има водомагии, които могат да ви убият секунди след като е отправена към вас. Има магии, които могат десетилетия да ви съсипат. Нали, всичко зависи от силата, мощността, интензитета или това, както е направена енергийната структура, която да ви действа. Но по принцип много редко човек, който е магиосен или ударен в такава енергоинформационна програма, да се усети, че има нещо. Обикновено някой друг им дава съвета да отидат да се видят, защото нещо не е в ред. Разбирате ли? Защото самата енергия на аз имам случаи, които дойдат и казват, аз имам телефона ви от 2 години, но аз се да тръгна, са нещо става и са нещо не може или нещо ме притеснява. Нали, самата енергия на структура не му позволява да се... Дати имам намирал съм в тия програми или в магията, пише така и да знае, да не иска да си махне магията, разбирате ли? А какво би казал на такива хора, които не вярват в магия? Вижте, това дали вярват или не вярват, ти е техен проблем. Човек, който е достатъчно образован, даже вижте, това е ниша, която не всеки е познава, не всеки е чел за нея, не всеки е приема, защото ние не сме, нямаме такова възпитание. Никой не ни е обучавал, че, че има такива енергийни структури, които действат. Даже и за такива енергии не се е говорило до сега. Знаете, че в, ние с вас от миналия век. Знаете, че тогава такива практики не се разширяха, никой не дава никаква информация. Нали? Просто ние нямаме. Вижте, сега има интернет. От него е написано всичко. Всеки може да изпише магия. Да види за какво става въпрос, да получи информация, нали? Вижте, вече хората са до такава степен информирани, че започват да го приемат. Има закостенели мозъци, които не могат да го приемат, казват, че не съм го видял, не вярвам, нали? Или, как казваш, байган, те такова животно няма. Няма, не има. Това е положението. Дали вярвате ли не, желателно, ако имат симптомите, да се проверят. И дали вярвате ли не, да се такова да си ги махне, защото не се сипе живота. Това е моят съвет. А как стана така, че ти въобще се насочи в тази област? Въобще по какъв начин? При мен ли? Да. Е, това е много дълга история, не е за сега за разправяне. Но вижте, това, което трябва да се стане, си става. Те така, че казано е... Поиска и ще се даде, почука и ще се отвори. Това е езотериката. Човек, който желая, има желание и възможност, защото понекога има желание човек, ама няма тая възможност. Защото аз като си говорих с един, с това мъчето вчера ти го доведох, той каза, аз където съм ходил, 90% от такива, които се афишират като магиосници, са чисти измамници. Вижте, това е така. 99% са така наречените фалшиви. Това са хитри хора, които виждат, че това е начин, по който могат да изкарват пари.
Разбирате ли? И заблуждават хората. Ако са достатъчно хитри и грамотни, прочита горе-долу е как стоят нещата, ориентира се и започва да говорят глупости. Това няма значение. А по какво може да ги познаем такива знаменици? Значи, моето мнение е такова. Колкото повече реклами има и повече пари ви искат, толкова са по-фалшиви. Както винаги. Както на всякъде. Мога да цитирам в Стопи Барен 23 човека, кои са такива, но това не е моя работа. Има си горе, който се занимава с тия работи. Готов да си ги накава и така нататък. А така сега, ако малко се отдалечиме, така да се каже, от земното кълбо, нали ние сме тук в България. Е. Как стоят нещата по-глобално по света? Какво е положението? Има ли такива магически центрове, такива чакри, бели, черни, въобще какво става? Има навсякъде. Защото аз съм чул, например, че в Африка има много силна магическа традиция. Вижте, в Африка се използва така наречената водомагия. Тя е, може би, най-мощната. Тя не е само в Африка, но Латинска Америка с това се занимава. В Куба много добре са напред с тия неща. Но, да кажем, в Аржентина. Може да видите по улиците, пише начално училище за магиосници. Средно учебно заведение за магиосници и висше учебно заведение за магиосници. В някои държави това е изкарано като кул. Така че там не се забранява, защото... А тук около нас на Балканите, какво е положението? Вижте, навсякъде, навсякъде има магиосници, но някъде са повече, някъде са по-малко, някъде са в мюсюлманските държави повече от ходжите, в други държави повече цигани. Това циганки, които занимават ли, това са обучените в индийската магия, но има и много магове, особено в западния свят, така наречен. Там гледали сме доста филми и така нататък. А в Русия какво е положението? Защото аз от една страна много ги уважавам, от друга страна малко гледам с известно подозрение, защото тук много в България се подвизават всякакви такива. А вижте, в Русия те са много напред тази насок. Много добре са развити, имат много центрове за обучение. Така че те са купили от цял свят всичко. Така че те са много напред в езотериката. Имаше една информация, че Путин като е дошел на власт е заварил 20 такива езотерици, които се занимават с проверка на техната дума. Нали, на огъня, който управлява, да кажем, Русия. И те си ги периодично проверяват. Да няма хора, които да са препрограмирани. Това се знае, нали, официално. За другите държави вече няма такава информация. Не се знае държавните глави дали ги проверяват, как ги проверяват, но съм сигурен, че почти всички имат някакъв такъв орган. Така че аз съм имал случаи, при мен са идвали шефове на, да кажем, предприятия частни, казва, проверете ми хората, да видим кой е по-състояние. Това са хора, които са обикновено брали ярове и са... Просто приемат това нещо и гледат хората им да са добре, защото един човек, когато ударен с енергия на намеса, да кажем, избява магия, той става нервен, задразнително, комуникацията му с хората е нарушена, всички го дразнат, не може да си изпълнява рава нормално задачите, разбирате ли? По-конфликтен става. Става конфликтен, наистина не може да си гледа нормално работа, защото мозъка му е заангажиран в друг проблем и... Тези, които са ударени с черна магия, същата работа. Той се чувства притеснен, злема от всякъде, как си гледа нормално работата. Добре, а да кажем пак тая тема за магията и болестите. Евентуално, кои болести, така като примерно на стинките, едва ли, нали? Но има такива болести, които може би, нали, човек като е болен от тях, кога трябва да се, в смисъл, при кои болести, при кои диагнози би трябвало да се провери? Първо е енергията от психиката на човек. Това са психическите проблеми. Започваме да се чува, да, всички психически проблеми, които се получават. Може би 80-90% не е болен мозък, е предизвикан от такива енергийни намеси. Вижте, то може да си предизвика и от геопатогенна зона. Или това е място, където има много мощна енергия. Било от мощен поток подземна вода, който минава, от голяма кухина,
от някакви минерални, да кажем, руда, ако има някаква, тя нали, акумулира много енергия и има така наречените пикове, които излизат нагоре към земята. Имах един случай, имам един приятел лекар, който били сме в Бали заедно с него и той ми каза така, да погледнеш тук в един кабинет, че вече четвърти доктор влиза и след една година лушва букет. Точно там, къде беше мястото и той седи на бюрото, там имаше много мощен енергиен поток отдолу вода. И той много му беше нисък, 3-40 метра. Там имаше такъв пик. Е, какво пречи водата, например, в такива случаи? Моля? Какъв е проблема с водата? Защо има той лош ефект? Става въпрос, че това беше подземна река отдолу, която създава много силна геопатогенна зона и там имаше пик или съсредоточено поле мощно. И той излизаше точно където беше бюрото и седа. Той седи 8 часа там. Нали? А какво тогава? Трябва да се премести бюрото си? Точно така, трябва да се премести бюрото по-настрана, за да не е точно в тази геопатогенна зона. Затова на времето хората, нали, те също имало такива хора, които първо за да построят някакъв храм, било черква или някакъв друг такъв обект ритуален, са проверявали място, където да го построят. Или трябва да има мощна енергия на